Хора, аз съм Жакоба 999 и днес, защото просто ми се снима малко, реших да направя едно джъмпче, което е изтеглено от нета на синглплеер. И така смятам да почваме да джъмпим. И това е първо ниво. Много странно ми се вижда Майнкрафта, чекайте малко. А така, оправихме го. И така, почваме да джъмпим. Чайте, поне да се пусна флай, ако падна пак да си флай. Пък на синглплеер няма флай. И така, джъмпим. Ето това е края на първо ниво. Има много нива. Има даймонд ниво, което също е готино. Аз го бях разгледал. Този джъмп харесва ми, интересно е. Не знам от кой направи, но е на английски. И така минахме първо ниво. Левел 2 даймонд. Опа! Тук има тапаци. Това ли ми давате да се сложа тия работи? Да не ме убият ли, бе? Или искате аз да ги убия? Не, бе! Не ме нападайте, бе! Тапанари, не, бе! Гръмна джампа, бе! Джампа, не, бе! Не, бе, не дейте, бе! Не, бе! Не трябва да умирам на клипове, не, бе! Дей го! И почваме начало. Всичко почва от начало, дами и господа. Съжалявам, но така е. Сърдете се на скелета. И трябва да отмирам на клипове. Към даймонд нивото. Много така малко ми шуми клавиатурата, обаче едно. Това ниво там, което ще го мина на гейм от едно, за да не ме трепят. Що иначе ще ме оттрепят пак. Слушай, аз ще го мина от начало, само че на гейм мод. Тук нали няма никакви изроди. Предайте тук това ниво да го флайдам, аз го бях минало. Така, пускаме си гейм мод 0. Слагаме поне тези брони. Отиваме към трето ниво. Така, левел 3 с стикви. Така. Добре, както и да е. Не мога да чупя, затова ги мятам. Мога, бе. Това е правилно гейма. Готови са бейки. Добре, давайте да продължим. Няма меч, но карай. Не. Почвам от начало. Добре, хора, много съм зле да джъмпя. Не съм на трето ниво. Не знам, смятам да този джъмп да го сложам на един сървър, който ме направиха аунер, защото хоствам си от сайт. За да не ми събирам на компа. Ще ви дам IP, ако искате. Джойнвайте, играйте, викайте хора.
Ако извикате поне 10 човека, ще ви дам някакъв ранг. А ако играете 18 часа в сървъра, ще ви дам ранг VIP, а за 36 часа VIP+. Стискам ви палци, играете много. Дано да си абонирате също. Също искам да ми напишете кои са вашите любими ютубъри. Моят любим ютубър е Знака, както винаги. Винаги съм харесвал да Знака. Имаше един негов джъмп, който бях минавал като малък. Много бях запален по Майнкрафт. И така. Това ще е последното ниво според мен, защото... И така, на къде трябва да джъмпя обаче? Така, левел 3 найт. Не! Чакайте да се намаля чънковете, че ми лаги. Но, чакайте. Искам да си оправя супер секрет стингса. Айде, атка. Добре. Тия музиките съм ги навалил, добре, не ми пречат. Стингс, айде 5 чанка. Да не ми лаги. Добре, хора. Смятам да приключвам. Се изморих вече. И така, довиждане. Ще снимам и други клипове. Чао!